Здравейте на всички хора, аз съм Емо Иванов и в това видео ще играем Brawl Stars. Както виждате, тук до мен е Роската и ще играем с него. Ако искате да гледате неговите видеа в неговия канал, той не качва често, но все пак ще оставя линк долу в описанието. Или ето тук горе в горния десен ъгъл, където са тези три точки, три черти. И да, нека направо да започнем с видеото. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care. Да, между другото ти ме казвам здравство, Филипан. Здравейте, хора. Така. А ти оти нагоре, а стоя надолу. Вижте, аз съм с... Така се казва, новия безплатен бровър. Да, който аз ми го взех, защото просто тогава не ми се играеше и да... Умри. Сте мега тъпи, я изчезнила! Изчезнила! Така. Ще се жертвам да влязах в центъра. Майко! Не бъй! Не бъй! Get away from me! Не бъй! Аз мога се жертвам. Не, не, стоя далеко! Абе, спокойно, аз мога да излетя. Къде ще излечеш? Някъде на тъде. О, розата идва от джана. Розата идва от джана с джана. Ай! Нямаш къде направи човек. This is so lame! Пихме една вода. И стоя ще я взема. Какво това бар? Не, не, аре бе ти, герой. Не, че той там ме го чето такова. Нема да не умри. Ой! Напредни че стара! Това толкова жира! Аз към не избягах. Ей, тук на тази ще мога да я пресреща. И тук не е. Чай! Ма той е със шава ли си бива? Да, със шава е. Сега съм не бих със шава и бахте. Бивам не мой бе. Ого, ого, ого! Ого, то са телемахта, че съм че. То са не може че съм че. Оу, шо. Не, и така че съм уръжат. Ще да игра с... С... Да помни, мали? Ти ли се изречаваш, значи ще взема... Взема Гео. Slow and steady wins the race! Гео, га, още рака. No rest for the wicked! Ай се, умри. Ай се, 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 ай се,
Да, пусни. Подскочва, такова. И качки спира. Да, аз играх съм с Мортис. В наш клас съм играл с Мортис. Е. А, виж го са. What? Това как става? А, е така, като го таковаш към ъгъла. Чай, че идвам. Да, там, да, там. Не. Ще направим повече, отколкото на шоудауна. Айде, сега това си пусна това. И ако ви харесват такива видеа, харесвайте видеото и може по-често да снимаме. След като виждам, че ви харесват. Аз вчера давно не съм играл Brawl Stars. Кой ги пуска тия, бе? Не, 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 да. Нема, не знам как ми обаче аз така го бия. Вих, да мога да ме би. Ай, шейка. А, запали. Ай, вы... Оу, това много тъпо е. Как ме удари, да, но не може да бъде. И сега съм всъщност всичко към този. Аз пускам. Гаджет. Не, бързо. Аз за това, което Сега, аз имам пауър пак, почти разбирам. Така ли хора, сега се казва, че няма да мога да се взема кутията. Освен трябва да дадем някакви квести. Там някои хора, които правят мапове. И там като лицена ще дават 10. Така да. Да, като лицена. Аз никога не съм лицена от сега. Аз съм лицена. Трябва да го не сега с мап. Знам я, що спусна в моите дяло.
Да, Пайпер, бачи как ме засечи. Ако мога да направя нещо. На 5%. На 2000 човека ще бъде стоптен да пазя нещо. Ами да, 20 минут чек. О, Пайпера, Пайпера, не, он смывается. Не, Пайпера. Не. Ух, не. Кого-то, вы на нас спину. Здравствуйте. Я часа и... Да, за шивинку. А то власов смута. Здравствуйте. Бррр. Къде? Ага. Уху. О, хора, вземе го, вземе го, вземе го. Колко още? 9. Да, сега си имам 16 там над, над речето. Окей, хора, и сега след тази игра го вземе. И мисля, това да е за клипа. Аз съм брехал. Не мога. Подарък на лошите. Мечката ми. Мечката ми. Мечката ми. Ми не може бе тя, тя толкова е в лошите, като ми в тяхния вратар. О, давай, сега ни цел трябва да се подобеш. Давай ми. Айде гъгъ. Още една оптима чайни с него гъгъ. Дайте ми това. Сега сега те ще ме вкарат, това е ясно. И сега ми ще вкарат. Не, три ми ще вкарат. Спечелихме ли? Да. Окей, сега отваряме кутията. Ако не сте дали лайк на видеото, направете го сега, лайкнете видеото, за да имам повече късмет. И ако не се падне нещо, нали, разбира се и на вашето се падне. Така. Затварям се очите и цъкам. 6 работи! Хора, ще ми се падне нещо. Дано да е нов герой. Така, Макс. Карал. И последното, дано да е Бровър. Гаджет на Пени. Е, пак ста, пак ми се падна нещо. Значи на ваши хора ще ви се падне гаджет. Гаджет. Така ли хора, това мисля да е от видеото. Ако ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се. Благодаря, че гледахте и ще видим следващото видео. Чао!